Уважаеми дами и господа, тъй като залата е доста препълнена, имам един въпрос към всички вас. Поне тези, които могат да имат представа за бройка и за обем. Може ли някой да каже колко са седящите в момента тук? Тук някой казва нещо да чуе, че не вече, ако обичате. Господине, представете си, кажете колко са седящите. Ще ми казвате, че вие 100 са седящите. 110 каза, че са седящите. Вие 180. 180. Помолите ме да подсказвам с нагоре и надолу. Абе, човек като каже нагоре-надолу, някой може да си помисли нещо друго нагоре, трето надолу. Добре, вие казвате да тръгваме с това нагоре. Госпожицата казва 180. Не е нагоре, надолу е. Колко са? Господина казва 160. Не са надолу. 139, понеже имало едно свободно място. Надолу. 80. Госпожицата казва седящи 80. Още надолу. 60. Госпожицата казва 60. Малко нагоре. Госпожицата казва 65. Още малко го подигнете, ако обичате. Моля? Филип казва 70. Познав, Филипе! Отиваш да си шиеш, ама ти си войник, какво ще шиеш? Нищо! Ще си ушиеш нещо, що и не? От на къща гея ще ти ушия, ако искаш панталон, който ще ти послужи по време на отпуската. И така Филип позна, че тук седящите не става в момента са 70. Значи 70. Остава някой да каже... Какво ще каже? Че следва излизането от четвъртата колекция на модна къща Гея. Робня от дантела, цена 1500 лева. И робня от коприна с цена 1250 лева. Уважаеми дами и господа, обърнете внимание наистина на тези много специални туалети. Може би ръкопляскания ще бъдат малко за това ваше одобрение. Благодаря, благодаря. Следва робня от куприна. Колбасицата ти хубава рампичка. Цена 990 лева. Също робня от куприна с цена 990 лева. И така, аплодисменти за тези хубави туалети. Благодаря, благодаря. Би чувствала всеки една от вас в този туалет. Следва робня от копринено кадифе. Цена 2100 лева.
В цената, уважаеми дами и господа, е включена и чантичката, която може да побере в себе си следващия тото милионер. И така, нека да обърнем внимание на това, което може би всеки един от вас го очаква и вече минал покрай него и с възможността да си спомня за онзи сватбен марш. Цена 1890 лева. Но забележете, цената от 1890 лева е не на булката, а на самия туалет. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. Още веднъж, уважаеми дами и господа, официалните проекти, четвъртата колекция на модната шлегея. А сега, уважаеми дами и господа, позволете ми лично от ваше и от мое име да помоля виновничките за това ревю, които ни поканиха тук, Ваня, Даниела и Вяра да излязат сред своите туалети. Аплодисменти, уважаеми дами и господа. Ваня, Даниела и Вяра. Това са трите момичета дизайнерите, които се погрижаха за тези хубави туалети. Аплодисменти! И така, уважаеми дами и господа, всяко начало има своя край. Нека благодарим още веднъж на тези момичета и на модната шлегея. Онези от вас, които имат някаква награда от модната шлегея във вид на ушиване на туалет, моля да заповядат в офиса на фирмата стая 125 хотел Рила. А всички останали, които желаят да се срещнат отново с туалетите на модната шлегея, повтарям, могат да го направят в хотел Рила стая 125. Благодаря ви за вниманието. До нови срещи, уважаеми дами и господа. Добър вечер, уважаеми дами и господа, добър вечер и от диджей Боби. От тук насетне точно до 0 часа и 30 минути продължава първата част на моята дискотечна програма. След това някъде около 1:20 продължава и втората част. За пръв това време ще се разсъдим всички заедно на програмата на нощен клуб Мираж. За всички ваши вкусни предпочитания, за всички ваши желания, както всяка вечер сте народни диджей Боби, скъпи приятели. Те събраните част тук единствено и само за да ви глезя. 120 децибела представя чиста, и това е вашето заведение, секундите за реклама. Аз съм тук само за да ви кажа, така че въобще не се притеснявайте да си поискате да ви пусне каквото и да било. Freddie Mercury, extended please by Lily Gomez.